Чувствате ли се манипулирани от медиите и рекламите? Време е да разкрием какви трикове се крият зад лъскавите заглавия и привлекателните реклами. Започваме с използването на страха, когато новините и рекламите създават усещане за тревога, за да ви накарат да купите нещо или да следвате определена идея. Чувствате се принудени да реагирате веднага. След това има техниката на дефицита. Само днес. Ограничено количество. Не пропускайте. Тези фрази ви карат да действате импулсивно и да се чувствате притиснати от времето. Не пропускайте социалното доказателство. Всички го правят. Най-продаваният продукт. Това ви кара да мислите, че ако не го направите, ще изостанете или ще се почувствате изолирани. След това има и техниката на авторитета. Експерти препоръчват, докторите казват. Тези изказвания създават впечатление за достоверност и ви карат да приемате информацията без критично мислене. И накрая използването на емоции, рекламите, които ви карат да се смеете, плачете или чувствате носталгия. Емоциите са мощен инструмент за манипулация, защото ви правят по-уязвими и лесни за убеждаване. Тези манипулативни техники са навсякъде около нас. Разпознайте ги и научете как да се предпазите от тях.